30 казанлъжки спортни клуба са кандидатствали за субсидия от общината. Срокът за подаване на документи е изтекал на 31 януари 2022 година. Сумата, която ще се разпредели между клубовете, е в размер на 210 000 лева. Размерът на финансовото подпомагане на спортните клубове е на база постигнати спортно-технически резултати от състезателите и отборите, обхвата на възрастови групи от ангажирани деца и юноши, както и активно участие в общинските прояви. Приоритети при разпределението на средствата са развитието на детско-юношеските школи, както и на спортовете, които са традиционни за общината и са доказани в годините. Също така и организирането и провеждането на традиционни за община Казанлък спортни прояви и спортове, които са включени в програмата на Олимпийските игри. Приоритет е развитието на спортни клубове, работещи с хора с увреждания. На територията на община Казанлък развиват спортна дейност общо 41 спортни клуба. През 2021 година за финансиране бяха одобрени 27. Окончателните решения за подпомагане ще бъдат взети след като Общински съвет Казанлък гласува бюджет 2022 година.